Колега Кирилов, позволявам си да Ви направя реплика, тъй като преди малко приканихте да бъдем конкретни. И аз ще бъда съвсем конкретен. А в нашите предложения, които бяха между първо и второ четене в тази част на бюджета, ние установихме колегите от моята група, че и Вие сте направили сходни предложения, които дори надвишаваха като абсолютна сума нашите предложения. И останахме с впечатление, че исканията на съвсем прясно избрания Висш съдебен съвет, който е така нареченото правителство на съдебната система, ще бъдат удовлетворени. Вместо това, Вие днес оттеглихте своето предложение. Сега нещо конкретно. В исканията на Висшия съдебен съвет и в нашите предложения става дума за една от сумите е за провеждане на дейността по осъществяване на електронното правосъдие. Дейност вменена с Закона за съдебната власт, както и всички други неща, които ние ви предлагахме, бяха по конкретни правни норми. Не става дума за неудовлетворени искания на представители на съдебната система. Не става дума само за заплати. Става дума за дейности, които нормативни актове им ги възлагат, и те казаха ясно, тук беше председателстващия, представляващия Висшия съдебен съвет, и той заяви, че без тези средства не могат да осъществят тези възложени им с закон функции. И съвсем конкретно пак ви казвам, 3 милиона и 900 хиляди за осъществяване на електронно правосъдие. Така че, според мен, и ви приканвам да подкрепите нашето предложение, което ще даде възможност на съвсем ново избрания Висш съдебен съвет и на съдебната система да работи спокойно. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Милков.